Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на електронния ни адрес. Илиан Диянов, като привърженик на Карлос Сайнц, се интересува от това какво можем да очакваме от него след преминаването му в Ферари, дали това ще бъде един успешен ход, ще има ли разбирателство между Карлос и Люклер. На фона на това, което видяхме при Ферари през 2020 година, си мисля, че поне по отношение на някакви вътрешни конфликти между пилотите, едва ли може да си помислим, че ще има нещо подобно. Напротив, и двамата ще трябва да работят много активно за това да се подобри представянето на отбора. И тогава, когато ти не си в пряк спор с своя съотборник за световната титла, обикновено се получават много по-добри резултати, много по-хармонични отношения има. И видяхме това и при Карлос и Ландо през последната година. Да, те до някъде са съперници, даже сериозно се състезават помежду си в част от състезанията, в квалификациите, но няма този антагонизъм и огромно вътрешно напрежение, които възникват тогава, когато отбора вече се бори за титлата. Карлос е много по-твърд, отколкото много хора смятат. Демонстрира изключителни умения през последната година, като постоянство, като начин на работа и като, как да кажа, като комуникативност, което е страшно важно в модерната Формула 1. Затова си мисля, че да, Шарл ще се опита да вземе преднина, може би е малко по-бърз от Карлос в чистата скорост, но до някъде така стояха нещата и с Ландо, и то не в един и два, и в два уикенда. Сега, Шарл има и това предимство, че познава отбора, което е много важно. Карлос ще започне сезона само с ден и половина реално опознаване на тази кола, която все пак ще бъде развитие на миналогодишната, т.е. Люклер ще има и това предимство. Но си мисля, че близостта във възрастта също до някъде ще ги сближи повече. И честно казано, аз не очаквам някакво сериозно напрежение между тях. По-скоро си мисля, че ще си партнират, ще си помагат. А в така чистата скорост, може би, и предвид познаването на отбора на колата, Шарл ще има известно предимство, особено в първата част на шампионата. А след това вече в дългото развитие на сезона ще бъде много интересно как Сайнц ще успее, според мен, да се представи, особено ако Шарл направи още някоя друга грешка, като тези, които видяхме през миналата година, свързани с трудността да се кара колата и така, неопитността в най-малка степен, защото това също ще играе своята роля и ще бъде много любопитна тази динамика. Мисля си, че действително ще бъде това развитие на ситуацията в Ферари обект на отделно изследване извън общото им представяне. Независимо къде се намират в класирането, после тази вътрешна динамика ще е много интересна. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.